Da, čekaj sad. Posle što treba da se lakira. Ja čekaj sam dugo vidim kak. Mi to 20 centralno kakto je. Ali ti iskaš kako treba da je malo? E, tuka. Или трябва тука? Не. Те могат да се по-пострадат според мен. Могат да си вържат микрофончета. Къде те? Идеално. Този самия микрофон ще сложи като право стенка. А по-малко да мътувам железо няма ли? Някой се отиска. Не бе, ще го огърнем, ай сега да ви си извадим кора. Абокализм, да? Чета! Чета!